всяка по-голяма държава се стреми да придобие ядрено оръжие. Както се казва, това е геймченджер. Иран е на ръба да стане ядрена държава. Какво значи с... на ръба? А, според Дай да кажем няколко думи за събитията в Украина. Понеже Украина искала да бъде в НАТО, затова Русия била принудена да нападне Украина. Тя Русия винаги е принудена да напада другите. Не знам защо така се получава. <съква> Сега много се тръби за възможността Украина да стане част от Европейски съюз, НАТО. Какво трябва да се случи, за да прогресира в тази посока? аз наистина не виждам този конфликт как ще приключи. Тук е вече спорното дефиниция какво разбираме под победа. Това, което е най-оптимистичното, което обикновено се разбира като победа за украинската страна е България като Русия, хората си представят а, Москва. Няма никакъв ефект от санкциите, всичко е толкова хубаво. Москва не е Русия, както и София не е България. Даже там разликата е да. още по-голяма. Доколкото знам, плащанията са много сериозни за руски военнослужищи. За 6 месеца служики в армията, може да изкараш толкова пари, колкото ще изкараш за цял живот, работейки в някаква средностатистическа работа. Колко пари им дават? А, ми говори се за около 1000 долара на месец. Да. Ние живеем по-добре в този свят, в който лидер със Съединените американски щати, отколкото и да всеки друг свят, в който лидер ще бъде някоя друга държава. Хвърли бомбата. Лека по лека виждаме залеза на една суперсила, каквато е САЩ. И поред теб, коя е новата суперсила в света? А, прогнозите са, че Скъпи приятели, както знаете, обичам да балансирам между развлекателни гости или хората от сферата на изкуството или музиката или нещо подобно с хора, които са експерти в своите поприща и не случайно поканих експерт по националната ни сигурност, доктор Ивайло Иванов поговорихме толкова сериозно и задълбочено за военния конфликт в Украина, за основите на руския национализъм, за силата на рублата, долара, еврото и прочие. Мисля, че този разговор ще ви обогати неимоверно много. Тук е моментът, разбира се, и да благодаря на моите най-големи финансови дарители. Цар Лъвовете Дани, Емо, Евгени, Божо, Борката, Цани, Пешо, Ангел и Митко. Благодарение на тези хора, както и на целия Клуб Лъв, това, което виждате, може да продължава да се случва. Ако искате, разбира се, да ми е малко по-лесно и да мога да разширя своята дейност и своето поле на дейност, какво трябва да направите, да станете част от клуб Лъв. Така ще имате и ексклюзивно съдържание към всяко видео и към всеки гост. Съответно, вижте малко от разговора с доктора Специално за клуб Лъв. Останал съм с впечатлението, че има крайно расистски изречения в... Абсолютно също си го е казал Хитлер. Ако за момент забравите, че това е казано от Руската православна църква, няма да намерите никакво различие казано от някаква мисюлманска исламистска организация. Ти започвайки от училище да учи за това, че Русия винаги е нас съюзник, винаги ги помага. Там има някои нали, древни моменти, когато е била против нас, ама да не обръщаме внимание на тези неща. Виждате всеки път, когато стане въпрос за реформа на образователната система, честа история. Кой скача? а, Да, става огромна битка, защото всъщност Здравейте, скъпи приятели на канала Чефо и на поредицата Едно на едно. Може би сте забелязали една малко по-военна линия в канала ми а, и така старая се все повече да каня хора, които а, са навътре с нашата национална сигурност и съответно с процесите в Европа и въобще в света. Гостът днес е доктор. Доктор Ивайло Иванов. Много ми е приятно го Здравейте Иванов. И на мен. Доктор Иванов е всъщност специалист по национална сигурност, между другото и преподавател в Военната академия. Тоест, .е. вие комбинирате някакъв военен опит и съответно международен такъв. Аз така го разбирам. Да, аз съм цивилно лице, нали, тук съм в лично качество и от тази гледна точка не нали, мога да си позволя да споделя това, което наистина мисля, не говоря институционално. А ако говорихте институ... и... Хей, институционално. Понякой на мен флексиите не ми се получава да, да каже тази дума, какво ще а... ще да бъде вашето облекло? А, може би същото, тъй като формата предполага не е толкова официален, но тогава, когато все пак представляваш институция, трябва да се съобразява с политиката на тази институция, тъй като тогава не говориш в лично качество, всъщност представяш институцията и нейната политика и не можеш да се отклоняваш от нея. Това е разликата. Когато същ да, осъществи в неофициално качество. Понеже генерал-майор Явор Матеев дойде тук, беше с пълното бойно снаражение. Почти, нали? Само един пистолет не ми изкара, но наистина беше му супер впечатляваща униформата. Сега може и бяла риза. Позволявам. Да. Хубаво е, между другото, когато нали, мислим за българските войни, освен униформата и въоръжението, да им стане впечатляващо да, да бъде по-ново. За съжаление все още изоставаме това. Иво, дай да ти говоря на малко. Да, разбира ли? се с удоволствие. А може и доктор Иво <laughs> Не. Ще, ще, ще преценя в последствие. Добре, Иво, как се случиха нещата при теб? Защо това беше важно за теб? Защо зави в тази посока да ти е интересно Процеса на опазване на границите ни, процеса по сигурност и всички останали процеси в континента. Трудно мога да кажа как се е случило, връщайки се на спомените си, ми, че всъщност интереса може би дойде по линия на оръжието и не просто на някакви такива по-обикновени оръжейни системи. Може би всичко тръгна от космоса и ракетите, ракети в измерението им на балистични ракети, такъв тип неща. С времето. Дори а, още като ученик, когато попадах на някакви случайно такива статии, които имаше за стратегическа авиация, за ядрени ракети, подобни неща, ядрено оръжие, по някакъв начин това ме беше впечатлило и винаги с удоволствие четях такива неща. А, след като завърших средното си образование. Всъщност аз съм кандидатствал три пъти общо, защото тогава все още имаше набор на армия, включително имаше разделение, когато кандидатства за такива, които са отслужили, такива, които не са отслужили. И тогава всъщност това, което много ми харесваше, беше историята. Нали, това ми беше нещо, което исках да учах. Два пъти кандидатствах в история в Софийския университет, но в групата на донаборниците, т.е. тези, които не са отслужили, баба беше отличен 5 и нещо, а местата бяха десетина от стотици кандидатстващи, така че се класирах. Изкарах една година в армията. И вече след като кандидатствах тогава, осъзнах, че може би по-интересното е политология, защото историята се занимава с миналото, а политологията се занимава с настоящето и в някакъв смисъл гледа тенденциите в бъдещето. И с доста уроди се занимава политологията също. А, за съжаление, да, особено в съвременния свят и така, свободният достъп до хората под различна форма, освен своите позитиви, крие и своите негативи, защото всеки, който реши, че има какво да каже на света, независимо дали това е вярно или не, има тази възможност, и между другото, по-късно може да си говорим за това, как това повлия включително на радикализацията на различни общества и нали, на така избухването, ако може така да се изразим на проблемите с тероризма, защото медиите и този достъп до хората, също по-скоро не медиите, но този свободен достъп до хората позволява на всеки да представи неговите идеи, каквито и да са, и без някакъв филтър. Всъщност до тези хора достига абсолютно всичко, както между другото наблюдаваме тук в България. Нали? През социалните мрежи имаме непрекъснато огромен поток от абсолютно неверни неща, които човек дори да, да, не, да няма познания в тази област, ако малко логически си замислиш и ви, че те фактите просто не съвпадат. Но пък съвременния свят фактите, както казваме, няма особено значение. Тръмп измисли, нали... Чакай, <сък> е, дай, му една <сък> точка. <сък> дай му една точка, тук чакам от 3 минути да свърши това изречение. Общо взето ти наистина в няколко думи описа всичко, за което се боря в интернет. За борба с дезинформацията, за борба с поляризацията в обществото. Видна е тя у нас, в Европа, да не говорим в САЩ. Обаче пък малко искам да те върна на темата за оръжията, че ми да. стана любопитно. Кой е твоя любим уред за убиване? Нямам любим уред за убиване. Всъщност за мен оръжията са просто инструмент, с който а, държавите се опитват а, да демонстрират нещо, когато не ги използват, а когато ги използват, разбира се, да постигнат това силово. А, така, че нямам а, любим а, уред за убиване. А, както казах, някога се впечатлявах много от а, стратегическата авиация, от а, всички тези неща, които са свързани с ядреното уръжие. Днес, разбира се, не гледам на тях по този начин. За мен се, както казах, просто един от инструментите на държавата, която тя използва. Mm -hmm. Връщайки се на това, всъщност... Тогава започнах да следа международните отношения, нали, това все повече ми харесва. Както как след като излядох от казармата, реших, че всъщност политология ще искам да учи. Сложих на първо място политология, кандидатствах, приеха и така завърших политология в Софийския университет. Имаш ли компетенция за ядрени оръжия, понеже спомена Uh, компетенции. Не, нали, чел съм много неща за тях, но не бих казал, че съм компетентен, защото всъщност аз не разглеждам и това, което винаги съм чел и ми е било интересно, всъщност е онази граница, която политологията засили там, където военната сфера се среща с политиката. Тоест не чисто военните неща, но от друга страна не е чисто гражданските неща. Тази една, тя е много сива зона и това винаги е представлява проблем във всяка една демокрация, докъде всъщност а, са така правомощията на военните докъде всъщност гражданското и политическо управление трябва да навлиза в тази правомощи. И това, както знаем, винаги е било един от така големите проблеми на демокрацията. Да. Как всъщност да контролираме този инструмент, защото той е много опасен? Всъщност ние сме дали на една група в нашето общество инструменти да прилагат насилие срещу това общество, разбира се, в случай на нужда, Кои са и винските винаги... за за оръжията ли говорим? Да, оръжията, нали, те са единствените да. легитимни носители на на това средство. И винаги, както виждаме в историята, има опасност някой да злоупотреби с а, това правомощие. Военни преврати по света има много. Как и си, други. Да, малко така, лаишки въпрос бих задал и много хора, които ни гледат, 100% да си го задават също. Когато ядрени оръжия, живот и здраве няма да се използват, надяваме, надяваме се. се, надяваме се, моли. Защо? всяка по-голяма държава и всяка по-голяма економическа сила се стреми да придобие ядрено оръжие. Какво дава това на везната и съответно на тяхната добавена стойност на международния пазар? Ми промяна на отношението на другите, както се казва, това е геймченджер. Веднъж имаш ли ядрено оръжие, повече никой не може да те третира по, така да кажем, стандартните начини, защото ти имаш инструмент, с който можеш да несеш огромни поражения на всеки, който би използвал военна сила срещу теб. Затова всеки се стреми да придобия ядрено оръжие и за съжаление този процес в следващите години по-скоро и като тенденция ще видим все повече държави според мен придобиващи с ядрено оръжие, което не е добре от гледна точка на глобалната сигурност и разбира се от гледна точка на България. Колко страни имат ядрено оръжие към днешна дата? в момента са мисля че 9 това са страните постоянни членки на съвета за сигурност Съединените американски щати русия Китай Франция Великобритания плюс Индия Пакистан Израел и Северна Корея а може ли? Би... Иран е на ръба да стане адрена А точно държава. за Иран си мислех да какво значи а... на ръба според разнователите, т.е. Иран има разработени ядрени технологии, които му позволяват да обогати уран, за да създаде ядрено оръжие. Не е достигнал тази граница да притежава материал, от който може да бъде създаден ядрено оръжие, но е толкова близко, че според разузнавателните оценки, ако Иран вземе решение да се здобие с ядрен заряд, защото очевидно нали, това е процес, първо произвеждаше една, две, три татък, а, ядрени бомби, а, може да направи това според разузнавателните оценки между 6 и 9 месеца. Ще само му необходими. И те, както сега нещ... не са много впечатлени от развитието на събитията в Ивицата Газа, може и те да предприемат някакви действия на там, така ли? А, това е едно от последиците, които можем да видим от настоящия конфликт, че тъй като в Иран, разбира се, вътре никога една държава не трябва да я гледаме абсолютно еднозначно. Има различни групи с различни интереси. И вътре в Иран по, по, същия начин има така, групи, които настояват или група, която настоява Иран да се здобие с радионо и друга, която смята, че всъщност това ще нанесе повече вреди на ирански интерес, отколкото ползи. Та от тази гледна точка, тази, която е по-радикална и от дълги години казва, че крайната цел в крайна сметка трябва да се Придобиване на ядрено оръжие има опасност от гледна точка на това, което се случва в момента в региони, и тенденциите, които наблюдаваме, да вземе надмощи във вътрешната политика и такова решение да бъде взето. А, спирането на една държава, когато достигне м, този прак от гледна точка на придобиването на ядрено оръжие, е много трудно. Видяхме една Северна Коя, която десетилетия наред е подложена на изолация, подложена на различни ограничения. Въпреки това, в крайна сметка тя успя да произведе ядрено оръжие. На мен ми е много чудно наистина не разбирам как тези хора, които те нямат улично осветление, дето се вика, как създават ядрено оръжие? Откъде ги внасят тия хора с уменията, които започват да мислят? Значи първо това е развиване, целенасочено развиване на националната наука. Между другото, както и а, в Иран, това е години работа от гледна точка на развитието на науката. Между другото, и това е нещо, което обикновено в масовото съзнание, когато се говори за Иран, нали, хората си представят едва ли някакви там утре фанатици, а, неграмотни и така нататък. А всъщност, иран като общество, е изключително грама, грамотно общество, нивата на грамотност в иранското общество, включително по отношение на жените, въпреки че всички ограничения, които ги имаме, са близки до тези в западния свят. Близки а... ли се до нашите? Западния свят, нали, в който влиза и България, са нали, максимално високи, но те са така сравнително близки до западния свят, особено в сравнение с всички останали държави в региона, които са все още в това отношение да Да, да не го бъркаме с Ирак. А, да, и от тази гледна точка не трябва да си представим, че Иран е такова общество. Самия факт, нали, че те разработват въпреки тези ограничения, тези технологии, включително от доста години заради наложеното уражено ембарго, на практика след 1979 година, те успяват да произведат своя въоръжени платформи, като самолети, подводници, кораби, балистични ракети, крилати ракети, които сега видяхме, дроновете, които включително Русия използва, нали, която трябваше, понеже уж е световна невероятна сила в науката, но в крайна сметка трябваше да потърси помощ от Северна Корея и от Иран. За въоръжение, достатъчно доказателство за това, че тази нация има достатъчен научно-технически потенциал. За съжаление, ние не можем да кажем също в България. Ако днес нали, някой ни каже, направете си ядрено оръжие, ще ни трябва десетилетия за да, за да направим това нещо. Другото, разбира се, е освен, понеже тръгнахме, как се създава. Освен развитието на собствената наука, когато говорим за държави, които са под санкции, е черния пазар. Uh, всъщност добиването на данни под различна форма, разузнаване, купуване на чужди учени и така нататък и техния опит, uh, които всъщност дават много бърз напредък, нещо, което иначе би ти отнело десетилетия, всъщност в рамките на да. няколко години можеш да го направиш. Добре, въпросът е, формулата една ли е? Или всяка страна си е открила свой начин да достигне едно ядрено оръжие? Uh, Формата обикновено е, че започва с желанието да развиваш ядрена енергия за мирни цели, ядрената технология за да построиш ядрена централа или в най-така безобидния вариант да можеш да правиш изотопи, които се използват в медицината и в последствие разбира се стъпвайки на това. Това обикновено между другото е нещо, което общо взето се е случило винаги като цяло с помощ на някоя развита държава. Тя обикновено започва Подпомагайки тази държава, в тази програма, както казах съвсем с мирни цели, и в последствие, макар и отношенията да се развалят и тази държава, включително да бъде подложена на санкции, всъщност решава, че ще продължи в тази политика. Но между другото, това, което ти каза за Северна Корея, как тези хора успяват да го правят, въпрос на политика е. Режима там, това режима всъщност е едно лице с абсолютно безконтролна власт, просто решава, че това за него от изключително значение, а, лидера на Северна Корея, и насочва всички ресурси на там, именно в науката и разработването на тези технологии за ядрено оръжие, няма значение, не че просто няма осветление по улиците. Има години, в които буквално хората умират от глад и падат на улиците, прямо в а, средата на 90-те години, след като Съветския съюз се разпади по помощта, която идва оттам. В няколко години има последователни Лоши земеделски рекорди, и тогава всъщност е един от най-големите случаи на, на масов глад в, може би, в подобна държава, но която и имаме. скоро. И наскоро а, пак имаха големи. И в момента глади. дори всъщност има, но тогава наистина трагично, тъй като тя е изключително затворена държава. Няма точна информация, но се преценява, че от няколко стотин хиляди до може над милион човека да са умряли буквално. От глад. Има в следващите години хора, които са избягали и разказват ужасяващи истории, как буквално хора, както казах, падат налицата умират от глад. За случаи на естествено, всякакви такива неща, но както виждате, там режимът е решил, че това е неговия приоритет, той ще го постигне на всяка цена и всичко останало няма значение. Добре, хубаво, вече имат ракети. На къде отиват средствата на държавата за по-добри ракети? Така ли да, си? за по-добри ракети, за повече ракети... Така, така, работи, така работи тази мисъл. Наистина а, за нас тя изглежда за западния свят, който отдавна е загубил този инстинкт за това, че трябва да се воюва. Между другото, това сега се оказва проблем, защото има случаи, в които да. очевидно други искат да воюват с нас. То не е въпрос дали ние искаме, други искат да воюват с нас. И а, както виждаме в момента, се оказва, че ние на практика сме загубили тази способност на обществото да мисли по този начин и още повече нали, да е готово да изпълни. Тези проблеми с армите навсякъде в западния свят са доказателство до... за това. Да, да, да допълним всъщност, че за европейските правителства на отделните държави е било доста време проблем да вдигнат своите военни бюджети. То им е било неудобно. То още да го е проблем. А и То още е така. Не, ли? Все още имаме проблем да убедим обществата, че навлизаме в период, който не знам колко дълго ще продължи, със сигурност ще е повече от десетилетия, може би и повече, в който силата отново ще бъде изключително ключов фактор в системата на международните отношения. А, въобще, използването на сила и заплахите от използване на сила ще бъдат много големи. От тази гледна точка не е въпрос дали ние желаем да увеличаваме средствата за въоръжение. Ние, ако искаме, ако, не, ако искаме да бъдем някакъв фактор в тези международни отношения, ако искаме нали, да не бъдем, както веднъж използвах тази метафора в футбол, нали, поне всеки в България разбира от футбол и нали, от политика, дали искаме да бъдем един от играчите на терена в следващите десетилетия който да може да определяме правилата на играта и на, нали, принципите на функциониране на системата на международните отношения, или искаме да бъдем топката на терена, която всяка ширита. Ако искаме да сме фактор, това задължително минава през увеличаване на средствата за отбрана, създаване на по-добри армии, и като численост в случая се налага, разбира се, и като въоръжение и техника, и нещо, което е много важно, защото те върват тези две неща споредно. И да сме готови да използваме тези армии. Защото всъщност противника се впечатлява не само това, какво имаш като въоръжение и техника, но много повече се впечатлява от това, готов ли си да го използваш. Защото дори да имаш най-доброто и невероятното, ако всъщност те усетят, че ти не си готов да го използваш, а той знае, че всъщност може да. Използва агресивни действия теб и няма да получи адекватен отговор. Да, то, то е буквално като в живота, буквално като в нощен клуб на улицата, ти трябва да укрепиш своите умения. Дали ще тръгнеш на боен спорт или пък ще носиш в а, джоба си някой бокс, ако си в някой по-враждебен, столичен район или нещо подобно. Аз аз така си го представям. То е... Да, макар че би трябвало. Някакви основни правила от гледна точка на международното право и принципи, които дълги години са били прилагани, разбира се. Никога не са 100%. Нещо друго, което между другото в България ние имаме голям проблем. Някак си мислим за международните отношения и за принципите, които са в тези международни отношения, като нещо абсолютно. Те са на 100%. Но както и живота, нищо не се случва на 100%. Има тази сива зона на черно и бяло. Понякога тези принципи работят и се спазват, понякога не. Но целта, която ние трябва да си поставим, говоря като българска държава и политика, която имаме, а всъщност да насърчаваме и да поддържаме във всички възможни случаи всички тези принципи от една страна и международни организации, които ги прилагат, и от друга страна да търсим а uh, максимални санкции за всички тези, които нарушават тези принципи. Това е нашата най-голяма гаранция uh, за сигурността. Разбира се, членството в НАТО и Европейския съюз са важни, но говоря като глобално погледното, за да можем да избегнем включително военен конфликт, всеки агресор uh, да бъде наказван много бързо и тежко за това, което е направил по отношение на нарушаване на международното право. И тук бих се върнал на примера с Русия, ако 2014 година, когато Русия така Макар че не за първ път а, агресира срещу своя съсед, защото имаме 2008 година в Грузия. Но тогава някакси нещата м, така, минаха доста небрежно, 2014 година, ако Западният свят беше реагирал много по-остро, много по-твърдо срещу това, което Русия направи именно анексирането на Крим, а, много вероятно нямаше да видим феврари 2022 година. Разбира се, в, в историята няма, ако но ти все казваш. Презумцията нали, за това какви последици можеш да видиш срещу себе си са въз, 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 фактор. Тогава Русия видя, че всъщност може да продължава и да продължава. Ние ще се опитаме, че с някакви такива палиативни мерки, защото искаме да правим бизнес, защото оттам идва така лесно. Не, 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 те са само Донбас, не повече, нали знаеш? И ако го вземат, после ще е само Киев. Ами, не, после защото е само други руски представители казват друго, нали? Обичам често че, да цитирам Димитрий Медведев, който така е доста откровен в това отношение който през тази година на няколко пъти прави различни изказвания, в който а, в един случай буквално каза, ние ще воюваме до отход. тогава, докато има независима украинска държава. Точка. Не може да съществува украинска държава. Виж, според мен това е абсолютно умислено, да има някой изоглавен като него, за да може пък Путин да е доброто Ченге. Те са доброто лошо Ченге. Има ли логика в това, което казвам или ти звучи твърде наивно? Има понякога, обикновено се казва по-скоро, че Дмитрий Медведев казва това, което руския режим наистина си мисли, но е Прекалено неприлично да го каже така, руския президент или някой така, от близкия му кръг официалните си, макар че Димитри Медеви също от неговия близък кръг, но някакси то остана по позиция през последните години. Аз нямам търпение да разлистим страницата на войната в Украина. Това сигурно ще отнеме, може би, един час от целия ни разговор, защото има много неща, които искам да изкоментираме оттам, Но каза нещо много любопитно, че в следващото десетилетие ще е супер възлово ние да акцентираме върху нашата отбрана. Защо мислиш, че такъв период предстои и въобще защо влизаме в такъв период и какъв е бил периода до сега? Защото наистина искам да поставим някаква точна хронология. Също кое беше събитието, което ознаменува навлизането в новия етап, в който отбраната ще е нещо супер възлово. Че хората обичат нали, да има някаква точка, която ясно да демаркира някакъв политически или исторически период. Същност знаем, че обикновено това са процеси, които бавно протичат, започват нали, да се случват постепенно. И всъщност е произволно, така да кажем, разбира се, не все пак на базата на някакви фактори, но сравнително произволно казваме, ето тук е началната точка на нещо, нали, на някакъв процес. А, така че можем да кажем, че началото на този период очевидно беше в февруари 2022 година, когато страна членка на съвета за сигурност на Организацията на Обединените нации нападна съседна държава с всички възможни средства, с които разполага, при това ядрена държава, нали, не да е някаква друга държава. Така че това обезнаменува един, как да кажа, вече видим процес на отпадане на влиянието на международните институции на отслабване на системата на международното право. Но, както как, този процес започна да тече още много по-рано. И това е свързано с много причини. Те са демографски, те са технологични, те са економически, т.е. появата на държави, които не са доволни от съществуващия международен ред, защото в крайна сметка този международен ред е създаден при определени условия. Тези условия се края на Втората световна война. Тогава едни държави са били водещи, някои час продължават от тях да бъдат водещи, и всъщност те са написали, така да кажем, правилата на играта. Но тези правила никога не са се харесвали на една голяма част от света. Най-малкото, защото всъщност тези правила отразяват, да го кажем така, Западния мироглед и ценности. А пък по света има различни общества, които виждат нещата по различен начин. Те и никога не са се чувствали достатъчно комфортно в тези ценности. Сега, когато вече придобиват сила, oh! решават, че тези правила трябва да бъдат променени. Всъщност лидера и държавата, която така, води този процес е Китай. Това исках да попитам. Кои са недоволните държави от международния ред и право? Сега тук, ако питамете кои са недоволните, ще откриете, че всички са недоволни. Както вие и Съединените американски щати, ако нали, питате, Тръмп са недоволни, защото глобализацията и така нататък, неща, които иначе при Осените американски щати и Западния са спечели много през последните 2-3 десетилетия, всъщност от гледната точка на Тръмп и на неговите превърженици, всъщност са нещо, което е било лошо за Америка. Така че нали, всеки е недоволен, но в крайна сметка тези, които наистина искат да ревизират а, тези превъйва из основи, образно казвам, не просто да ги променим по някакъв начин, а въобще изцяло да ги ревизираме, а, са а, Китай на първо място. Русия също, макар че тя по-скоро иска да се върне в състоянието преди 1989 година, нали, Русия да бъде в Советския съюз, но без останалите там които руснаците смятаха в някакъв момент, че всъщност представляват по-скоро теж за тях, руския национализъм. Всъщност това е едно от нещата, което доведе до разпускането на Съветския съюз, защото нека да кажем, Русия като най-голямата федерация в Съветския съюз е тази, която на практика разпусна Съветския съюз, нали, понеже обвиняте минават през това Запада, как е унищожил. Е, те просто фалираха. Това е едното, че фалираха, но чисто политически борбата за власт между Михаил Горбачов, който беше първи и последен президент на СССР, и от друга страна Борис Елцин, Президента на Руската федерация и руския национализъм, който седеше с него, всъщност ликвидира Съветския съюз, защото Борис Йосин беше този, който покани лидерите на останалите няколко големи републики, върху които на практика се крепеше Съветския съюз, да подпишат така нареченото Беловеско споразумение през есента на 1991 година в което беше записано на практика разпадането на Съветския съюз. Не е Запада, не е САЩ, не е никой друг. Те това сами си го направиха, а. Този руски национализъм беше движен от мотива за това, че, виждате ли, Руската федерация като най-големия субект в а, а, територията на, на бившия Съветски съюз, с всички богатства, които имаме, ние всъщност можем да бъдем много по-добре, вместо да мъкнем на гърба си в вече 70 години всички от там станове и разни други, без тях ще бъде много по-добре. Това движеше руския национализъм, разбира се, плюс нашата уникалност, нещо, което сега виждаме, че е възродено от гледна точка на руската идеология. Значи руският национализъм като тема ми е страшно. Страшно интересен. Да прибавим и руския империализъм, защото много те, хора двете са да, много тясно свързани. Допускам, наистина, със сигурност те някакси се преплитат. Въпросът е, че да кажем, при западните империи виждаме едно разпространение през океани, отиването в далечни земи и някакси в обществото, в някои. Конкретни прослойки от него остава впечатлението, че Русия не е империя, а то просто при тях империализмът е чисто континентален. Да. Тя не е отделена както другите държави, всъщност тяхните империални владения, доминиони и така нататък, са разделени чисто географски от същността на държавата, която ги управлява. Да и... Народите, които са най-близо до Русия, отлично знаят това. С изключение на Беларус, които в случай нямат избор. Как може пък всички тези наоколо да знаят какво значи да ти дойде руски бутуш? Да, и нали, твърденията на руската страна, включително и напоследък, които ги виждаме, включително между другото от руската църква, нали, тук наскоро имаше един такъв документ, който тя издаде. Нали, отново повтарянето на тази теза, всъщност Русия е нещо добро за света. Тя защитава ценностите, свободите, свободния живот на хората, нали, което за всеки непредобеден нали, звучи малко странно. Гледайки реално какво се случва не просто в Украина, а в самата руска държава. това е едното и другото, нали, когато се любима руска тема е как останалите колониални империи, колко лошо са потискали всички други народи по света, докато ние сме се борили за справедливост. А, но за разлика от Разбира се колонизма, няма никакво съмнение, че е нещо лошо, това няма две мнения по въпроса и че всъщност е имало подобни така експлоатация на, на кореното население. Но това е, че Русия някакси обича да се мисли страни от тези неща, докато тя е правила абсолютно същите неща. Тя е седяла на маста на прегорите с всички тези, наравно като още една империя. И другото нещо в тези държави, които някога са има и колони, все пак в историята са отчетени всички тези негативни неща, включително любимата тема нали, за негрите, за индианците, нали, когато трябва да се атакува с американските щати. Скъпи приятели, разговорът с доктор Ивайло Иванов е възможен, защото много хора от вас са се абонирали за моя канал. Останалите, които все още не сте го направили, а ако искате да продължа да се развивам, абонамент към банка и едно огромно благодаря от моя страна. А, може би един интересен факт за хората, които не знаят всъщност за периода на Атлантическата колониална търговия, която около 350 години от Африка са изнесени, образно казано, според оценките, около 12 милиона африканци като роби. От тези 12 милиона едва около 600 хиляди са отишли в Съединените американски щати. Всички останали са отишли всъщност в Карибския басейн и Латинска Америка. Това е любопитно. А, но някакси и колониализма, експлуатацията нали, на черноковието население се свърза с Съедините Американски щати. Но това, което исках да кажа е, че първо в тяхната учебници по история всичко това е записано. Всички тези неща са документирани. Включително имаме музеи, които представят историята, културата на тези хора. В Вашингтон. Да, Ако примерно има да, музей на а, индианската култура и изкуство, който е може би на около 500 метра от Капитолия. А, Имаме... музей на африканската... Да, който е на около 500 метра от Белия Точно, дом. Точно, да, да, да. А, в Русия никъде не съм видял някой музей, в който да разкаже за историята, примерно на чувашите или на якутите. Или или, друга, да, или на Бурат. Някоя друга етническа общност. В, а, нали, да видим какво им се е случило на тези невероятно щастливи хора, които са имали а, този исторически шанс да живеят първо в рамките на Руската империя, след това в Съветския съюз и сега разбира се отново в рамк ките на Русия. Късметли, бе, просто ядме. Завиждаме, ме, да. да. Място. Добре, обаче пък не можем да отречем, че най-големия геноцид в историята на човечеството е срещу индианците. Или? Ами не само. Това е най-може би най-добре документирания. на практика и това е, как да кажа, естествен процес, който ако погледнем историята, всъщност европейския континент, е, понеже нали, един от големите проблеми сега, който Европа вижда и който така доминира страховете на хората емиграцията, миграцията, всъщност европейския континент е континент, който е, образно казано изнесъл най-много хора. А, последните 300 години след а, индустриалната революция, въобще предимството, което получава западния свят в резултат на тази индустриална революция. Ако се замислим, нали, ние сме стигнали от Канада и Северна Америка до Австралия и Нова Зеландия. Благодаря, на това, че всъщност тук живота е станал по по-добър, хората всъщност са раждали повече деца и така нататък. Така че този процес, ако погледна обаче исторически се повтаря, а, защото пък, нали, ако погледнем в Европа и се върнем много назад по времето на голямото преселение на народите, и включително и ние, българите, сме дошли тук нали, от някъде си. Ние сме били мигранти и няма никакво съмнение, че на местното население не е било никак приятно, както когато нали, европейците отиват в Северна Америка или в а, Австралия, Нова Зеландия, в Африка. Навсякъде на практика имаме европейци, както виждаме. Така че това са обективни исторически процеси. Които ние сега се опитваме в някакъв смисъл да й дадем някаква морална оценка, което не съм сигурен, че а, така а, може да бъде обективно направено. Защото тези процеси се случват. Да, при тези процеси, разбира се, те са свързани с насилие, но, както казах, погледнем историята, това е така. А, Разбира се, в съвременния свят не би трябвало нещата да протичат по този начин, но връщайки се към това, което се случва, в някакъв смисъл ние сега се оказваме в ситуацията, в която останалите а, народи по света са били през последните 300 години, когато европейците отиват при тях. Европа, както знаем, един от големите проблеми е това, че населението е застаряващо и намаляващо, т.е. остават свободни географски зони при това на сравнително. Географски територии, които са подходящи за поддържане на живот, защото в резултат на климатичните промени, които вече настъпват и чиито ефекти ние виждаме, а, прогнозите са, че ни големи територии, примерно в Африка, около екватора, ще станат на практика почти а, зони, в които не може да се поддържа човешкия живот. Кои не... са, чакай, кои са свободните зони, да уточним? Ами там, където всъщност имате в континент, намаляващо население, навсякъде, където имате намаляващо население и подходящи климатични условия от гледна точка на отглеждането на земеделска продукция. Тук? Да, това е Европа, за съжаление. Включително и България. Ако погледнете. конкретно България, да. Да, ако погледнем България. Но не е само България. Това е проблем на целия западен свят. Ако погледнете, има една класация на държавите с най-голям процент възрастно население. Примерно от 50 държави, 45 са европейски. Всички е, е европейски държави. И не знам... А само да добавя, нали, а, това което име, всъщност това само по себе си не е проблем. Проблемът е че имаме други географски региони, в които те първа навлизат в така наречения демографски бум, където ще се раждат много деца, и за наше така нещастие, всъщност региона, който, тъй като всички региони вече са минали през, през този процес или вече на практика почти излизат от по този процес, т.е. там раждаемостта спада, а включително в един Китай между другото, Китай отбелязва последните години най низките си исторически нива на ръждаемост. Но този регион, в който те първа ще в момента ще живее, и ще живее този демографски дом, не Африка. Африка. Там има една държава, която всъщност е примера за това, което ще се случи в Африка, особено Африка, разбирана на юг от Сахара, Субсахарска Африка, там, където виждаме непрекъснато сега военни преврати, терористични групи, които стават все по-активни. Нигерия. Население в момента е около 213 милиона. Според прогнозите към 2050 година, то ще бъде малко над 400 милиона. Стига, бе, човек. Двойно население да. за 30 години. Да, представете си сега как изглежда Африка и тази държава в момента, като инфраструктура, като образование, като здравеопазване, като економика, която може да поддържа това население, и си представете как с какви темпове то трябва да се развие, за да може да поеме още 200 милиона. Очевидно не може да ги поеме. И какво ще правят тези млади хора, които ще се родят, които нямат жизнени шансове пред себе си да се реализират на тази територия? Не може ли да има някакви образователни кампании в Африка, тези хора да не правят толкова м поколение? Да, те го разглеждат чисто и просто от гледната точка на това да имаш човек, който да ти помага на нивата. Обаче, в същото време, ако акцентираш малко повече върху развитието на едно свое чедо, няма да попречиш толкова много на цялата страна, защото това ще бъде катастрофален проблем. Ага. За съжаление тези компании дори да ги провеждат не, не могат да дадат ефект, защото за това са нужни години и за, а, тази висока ръждаемост се да дължи на обективни фактори. Едното е това, което а, ти спомена, всъщност там а... Дец, децата, всъщност, които се раждат многото деца, семейството, всъщност са безплатна работна ръка. Нали? Това са замеделски общества, да, които се да. все още живеят такива малки общности. Както между другото и в България, ако се върне малко повече от един век, всъщност какво правят децата? Ми помагат на родителите. Ама нали? тук сме нивита. били по 7-8 деца едно време. Да, защото е същия модел на, на, функциониране на обществото. Между другото, затова в 15 септември тази сакрална дата, тогава започва да се ходи на училище, защото първо трябва да се обере за меделската рекорд, да помогнеш на родителите и тогава ще ходиш на училище. Го знай, това е яко. Да, а не както в много други страни, примерно 1 септември тъй като като замеделска страна този Турци трябва да бъде опозотворен от а, семейството. На второ място, разбира се, това е традицията. В консервативните патриархални общности навсякъде по света, без значение дали те са християнски, мусулмански, будистки, шамански, всъщност раждането на много деца е традиция. Така се е правило преди теб, така трябва да правиш и ти. Не можеш всички в селото да имат по 4-5-6 деца, ти да имаш едно или две, всички ще гледат странно, ли? нещо и някакъв проблем има. А, следващото нещо, разбира се, това е, да го наричам така, ако искате за страховка, поради липсата на практика на здравна система, Умере, да, с много, много висока детска смъртност, епидемии и всякакви други болести всъщност, ти раждаш 4-5-6 деца, защото накрая ще останат, нали, може би 2-3 при добро стечение на обстоятелствата. така че това е житейска стратегия да продължи своето поколение, така че няма как тези неща бързо да бъдат преодоляни с... така някаква единствена кампания. Добре. Мога да се, този процес на миграция нали, може да бъде, как да кажа, намален в голяма степен, но това изисква огромни инвестиции в а, тези държави, нещо, което нито един Uh, западен политик uh, не може да си позволи да направи, защото представете си който и е да е западен политик да, и да каже на своите граждани. Има начин да се справим с миграцията, драги са граждани, но за да направим това на практика реално, за да останат тези хора да живеят там, в следващите 10 години трябва да инвестираме няколко стоти милиарда евро, или дори над трилиони евро в тези региони за да сдемни условия, инфраструктура и така нататък, за си да останат тези хора там да нидват насам, но, нали тези пари, които трябва да ги инвестираме там, означава, че всъщност тук няма да вдигаме заплатите, няма да вдигаме пенсиите, няма То да има е да е сериозно подобрение. Плащаме за нещо, което стандарта се на в живот. Да. И кой мислите, че въобще би имал смелостта да излезе да го каже, да не говорим, дори да има смелостта да го каже какво ще се случи при не с него на избори? Така че всъщност ние се опитваме с някакви така половинчати мерки всъщност да покажем, че а, инвестираме в тези региони, но в никакъв случай не сумите, които са необходими а, наистина, за да имаме качествена промяна на живота там, така че да намалим миграцията. Добре, какво прави всъщност Русия в Африка? Защо Кремъл има такъв интерес от а, свое влияние там? Африка, както виждаме, е ключов континент от гледна точка на сигурността на Европа в следващите десетилетия. Между другото, неговото население ще се увеличи с 1 милиард, това, което не като цяло за тези 50 години. Това ще бъде най-младия континент. 60% от населението ще бъде на възраст до 25 години. Географски ние сме до тях, ние сме застаряващи, ние сме намаляващи. Къде ще отидат тези хора? Няма да отидат в САЩ, защото все пак има един океан. Но гледаме, не, не изпитват голямо желание да ходят и наистина включително в Русия да емигрират. Човек, това звучи отвратително. Наистина, звучи много, много ами, лошо. И песимистично, и е, това са неща, които, както казах, нали, никой не обича да говори за тях, защото това са проблеми, които. На практика, както казах, ние не можем да решим. Това, което се опитваме да правим, всички, които са извън тези проблематични региони, е с някакви палиативни мерки да ограничим конфликтите, противоречията и напреженията, които възникват, да си останат горе-долу в рамките на тези региони. Добре, ако може Европа да се абсолютно затвори от подобен мигрантски натиск, няма ли нещата да се така стабилизират тук? Трудно ми е да, да, да дефинирам понятието абсолютно да се затворите. Всъщност, абсолютното затваряне е да разположите картечници на границите и тези хора да ги убивате. Хайде да начин. ги убивам. Има поне хора с картечници, знам ли. А, защото тези а, хора идват от места, където ти можеш да загубиш своя живот всеки ден без абсолютно никаква причина. Просто си бил на грешното място, в а, грешното време, а, всякакви бандитски групи и никаква липса на, на закон, спазване на закона. Така че тези хора, образно казано, с сила не можеш да ги оплашиш. Не се казва дори а, заплахата, че тук ще ги вкараш в затвора, за една голяма част от тези хора Той всъщност това е. Спасение. Да, това ще е едно сте ги изпратили на почивка. Сигурно място, където да спиш, храна, а, вода, нормални битови условия, прилични. А те идват от места, нали, където нямате достъп до, до течаща вода, чиста течаща вода. Нали? Добре, къде е истината? В момента, защото сблъскаме някакси дясната гледна точка и крайно лявата гледна точка в момента. Истината е, че, както винаги се е случвало, всъщност, а, а, някои общества някои народи а, печелят по-добре от гледна точка на чисто историческото развитие. Дали, през различни исторически периоди, всъщност тези, които печелят, се сменят. Нали? Те са сравнително дълги периоди, но така иначе в крайна сметка не можем или тоест .е. можем да го направим, както казах отново, да постигнем някакво сравнително справедливо управление на света, но това ще означава най-кратко казано така, тези, които консумират повече да намалят своята консумация, за да може тези, които консумират по-малко да могат да консумират повече. Просто защото ресурсите на Земята са определено количество. Нали, всъщност ние ги преразпределяме тези ресурси. Ако нали, индиеца, както не нали, се шегуваха преди за китайците, нали, започнат да консумира толкова, колкото консумира западният човек, като да кажем месо, да има всеки, всяко семейство поле една или две коли, представете си това, нали, колко земеделски продукти, колко площ изисква, нали, каква раждаемост, колко метал да добият и така нататък. Да върнем все пак това, което попитах и наистина ми е интересно за действията на Кремо в Африка. А, така както казахме, едното е по въпроса за сигурността. Всъщност това позволява на Русия да има инструмент, в който да създава допълнително напрежение, между другото, не само в Африка. Ма затова ли Вагнер решава там и върше? Не е само за това, разбира се, има си чисто економически а, логика и интереси, тъй като Африка е богата на ресурси, които са особено ценни в съвременната епоха. Редки метали, злато, включително, което е нещо универсално, подобен тип материали, уран, включително а, за. А, развитието на не толкова на ядреното оръжие в случая, колкото на ядрената енергетика. Пък в Европа тя е сравнително добре развита и всъщност ние имаме достъп до този ресурс. Така че контрол върху тези ресурси първо от една страна ви прави така, другата страна способна да изнудвате. На второ място, разбира се, това са чисто економически ползи. Всъщност, държейки контрол и добивайки тези ресурси, вие прибирате, тъй като ги експлуатирате поне по а, Лош начин в момента. Нали? Между другото, такъв проблем има е с Китай, който последните десетилетия наля огромни суми а, в Африка с оглед именно да получи а, така влияние там. Имаше на няколко пъти а, бунтове на местното население срещу китайските работници и компании, които оперираха в тези държави, защото те видяха, че всъщност, така да кажем, китайския колониализъм е не по-лошо, отколкото или е толкова лошо, дори в някакъв смисъл, дори по-лошо, отколкото европейския, нали, в който биват обвинявани европейските страни. Та Русия по същия начин, нали, всъщност имаме и в момента информация за това, че руските компании, пословно казани, които оперират в тези африкански страни, по същия начин експлуатират местното население. Кои са най-интересните страни за Кремл? Най-привлекателните? Най-богатите на такива ценни метали. А Судан, която примерно се добива много злато, Нигер, където има огромни залежи, или сравнително така, една от държавите, в които има е много голями залежи от uh, уранова ръда, но както казах, в Русия, всяка държава, uh, която може да попадне в нейната сфера на влияние, е интересна. Просто заради, така да кажем, бройката и а, за това, че всъщност тя да се представя като защитник на тези държави. И на второ място, разбира се, от гледна точка на това да създава проблеми на западния свят, по каквато и да е форма. Ами, добре, това в момента не е ли точно империализъм и колониализъм, когато Русия настъпва така в Африка? Естествено, че е. Разбира се, не с формите, с които хората си го представят, но абсолютно също, защото ако експлуатираш местните економически активи, независимо под каква форма са дали полезни дали хора да, или хора, а, за да, а, без да осигуряваш някакви сравнително нормални, благоприятни условия, разбира се, немерени през западните стандарти, очевидно. Но все пак по-добри от тези, които съществуват в момента, очевидно това е пак по същия начин на равността на стария империализъм, който имаме. Между другото, това е една от големите причини, защо и проблем, защо всъщност тези държави сами се обръщат към Русия, защото местните елити, които както знаем са силно корумпирани, <laughs> разбират доста, така и доста добре се разбират в Москва в това отношение. На, на първо езика място. на парите. Да, и второто нещо, разбира се, Русия е готова да помогне на тези страни в нужда. Каквото и да се разбира под нужда, когато разбира се може, тъй като руските възможности са скромни, нали? тя с финансови средства и с економика трудно може да помага, както виждаме помага основно с вооръжение с изпращането на хора, даже последните години заради войната в Ирак има проблеми с оръжие нали? да изпращате, тъй като и трябва за войната, да. а, но когато тези държави преговарят с Европа за оказване на финансова помощ. Нали? Ние от другата страна казваме, а сега тук трябва да направите реформи, върховенство на закона, намалете корупцията, всякакви такива неща, спазване на правата на човека. Докато Русия и Китай, всички тези авторитарни държави казват, ето ви парите, нали? договорихме се с вас, ние от вас искаме, еди какво си. Дайте ни тези мини, ние да ги управляваме, дайте ни контрол върху този ресурс и нещата са уредени. Ми, извиняй, ние сме големи тапаци тогава. Големи сме бунаци, че вярваме в нещо толкова смислено, като върховенство на закона, равни човешки права или нещо подобно. Що не даваме и ние пари на африканците, пък да дадем повече пари като европейци и да си насочим проблемите не към нас. Защото сме открили, че всъщност крайна сметка това генерира заплахи за нашата сигурност. И това, между другото, е винаги един от проблемите на западната политика, как да оперираме с подобни авторитарни или недемократични режими в различни точки на света. А, защото дори тези, които са ни съюзници всъщност нямаме проблем с тях, но там мериме две неща. Доколко тези режими нали, от една страна а, така, следват нашите изисквания за спазването правата на човека и всичко, което споменахме и от друга страна колко се борят срещу някакви тенденции и явления, които застрашават нашата сигурност и ние напрекъснато се опитваме да балансираме между тези две неща. От една страна хем да поддържаме нашите цели и идеали но от друга страна всъщност тези държави Вършат определена работа, която е свързана с заплахите, които ни застрашават. И сега, всъщност, как да, да измерим тези неща? Дори ако се върнем нали, на неща, които се случиха, примерно една Либия по времето на Кадафи в последния период, всъщност Либия беше така важна пречка от гледна точка на емиграцията от Субсахарска Африка към Европа. Нали? Той ги спираше, не го правеше особено демократично. И тук е този вечен спор, който имаме от десетилетия в западната политика, всъщност поддържайки такива режими с надеждата, че постепенно те ще еволюират нали, в демократична насока и ще станат по по-либерални, дали си заслужава да, да работим с тях и да се движим в тази посока, нали? както казах, и те грижики са пък за някои наши интереси, свързани с сигурността, или обратно, в крайна сметка, поддържи такива режими, ние допълнително радикализираме местното население и всъщност в един момент това, тази радикализация, това недоволство от начина по който функционират тези режими и хората, виждайки западната подкрепа, под някаква форма за тези режими, не правейки ли това население в крайна смятка някъде там накрая в бъдещето наш недоброжелател, да не използвам дълго дума, хора, които всъщност обвиняват западния свят за а, това, че не следват своите стандарти. И това е, както виждате, балансирането между две неща, които а, много трудно може да постигнете нещо абсолютно. Нали? Абсолютно спазване на хем на нашите принципи и норми, които смятаме, че са важни и ценности, от друга страна гарантирането на нашата сигурност. Понякога тези неща се сблъскват. Аз обичам да давам един такъв пример с Саудитска Аравия, държава, която очевидно нали, има сериозни проблеми с това, което ние разбираме като ценности и принципи. И нещо, което между другото западния свят и в частност Съединените американски щати винаги не нали, са обвиняни. Вие сте за демокрацията, виждате Саудитска Аравия, една доста репресивна държава, защо така, нали, двойните стандарти и така нататък. Защото всъщност преследването на тези принципи и цели има своите ограничения. Саудитска Арабия е един от най-големите производители на петрол в света. А, извинявай, too much information. Просто <laughs> трябва някой път да удреш точка. Не мога, мен ме заболя. Аз мисля от тук какво да попитам. Да. После отиваш рязко към Саудитска Арабия. Давай сега малко да обобщим за Саудитска Арабия. Какъв за е момента? Да като пример, за да стане поясно на хората да, можем да прекъснем отношенията, понеже те са държава, която не, не отговаря на това, което ние смятаме като управление, като ценности, които трябва да се дадат. Ще им наложим санкции, ще го изолираме, както правим с всички други. Да, да, обаче след няколко месеца, когато Саудитска Аравия всъщност спре да ни доставя петрол, защото демократичните страни, които произвеждат петрол, са няколко на една ръка се брати, които аз сещам. САЩ, Канада, Нидерландия, Великобритания, Норвегия, Бразилия това са страните с големи производители на петрол. И цената на бензиноколонката удари 4-5 лева. Тогава гражданите на тези демократични страни ще кажат, каква е тази политика, нали смисъл, ние все пак искаме някакъв стандарт на живот. Така че, виждате, непрекъснато балансираме между тези две неща. Да. Не може просто да накажете Саудитска Арабия, по който, по който наказвате някоя друга държава, която не е толкова значима. Или просто немците да намерят петрол и всичко ще е наред, предполагам. Ще има за всички. Те, както са работливи, ще си го изкарат целия веднага. За съжаление, сме се оказали в, от тази гледна точка в географски континент, който не разполага с много полезни изкопаеми от тези, които в съвременния свят ни трябва. Да върна малко за руския национализъм, понеже го споменахме като явление и се замислих за това, как не съм много убеден дали той е бил до такава степен озлобен и в действие. Да кажем преди 100 години, нали, когато идват булшевиките, не знам до каква степен е било важно какъв си тогава. М -м, можем ли да дадем някаква хронология или пък а, така, точен период, от който руският национализъм вече започва своя тотален прогрес, за да достигне вече и до нападението на съседни държави в наши дни? Руския национализъм в началото си от руски империализъм. Нали, няма някаква граница. Със създаването на руската империя всъщност на практика започва да се оформя руския национализъм. А, Русия като нали, руснаците, всъщност Русия, нали, което е етническия състав на, на руснаците, не просто руснаците като граждани, а, uh, всъщност са носители на, на тази идея, нали, която ние имаме в рамките на Руската империя. Тя е модифицирана от комунистическата идеология Съветския съюз, но на практика е същото и сега отново беше, така да кажем, изваден от Нафталина от Владимир Путин от Русия, е, че ние сме носители на някаква специална цивилизация, различна от останалия свят, която трябва да защити чистото непорочно християнство, не, което иначе западния свят нали, отдавна вече е изчезнало. И това е идея за, за това, че ние сме уникални, че сме някаква връзка между Изтока и Запада, че сме носители на някакъв специфичен цивилизационен модел, който аз честно лично не, не виждам какво толкова отличава функционирането на руското общество и економика от западната, но това е отделна тема. Това Което се крристиянство... е насложило по време на, на Съветския съюз. Това беше в преформулативното нали, през идеята на, на комунизма. Същност, ние няма да разпространяваме нашата идея за това, че ние сме специфичен, невероятен цивилизационен модел. Ние същност, ще разпространяваме и ще нали, предоставим на останалия свят комунизма нали, като най-добрата идеология. Аз да допълня за това за християнство, което ми е направило впечатление. Нали? Това е християнство, което все пак освещава бойни оръжия. Нали? Да, това е големия парадокс, включително нали, това християнство, което вътре в самата Руска империя нали, няколко пъти е било опитвано да бъде модифицирано, нали, да си спорим Петър Първи, който нали, на сила ги е бръснел и нали, им е свалял а, така, дрехите, които са носили, които са смятани, че тогава вече трябва да доведат до модернизация на тогавашната Руска империя. Това се е смятало за нещо назадничево. Така че всъщност... За съжаление, религията в съвременния свят, включително и в настоящия момент, продължава да бъде един от инструментите, който държавите се опитват да използват, за да прокарат своите интереси и влияния. Това винаги в историята, когато религията е била използвана в, от политиката като инструмент за постигането на някакви цели, е водило до много Мехо оказал неблагоприятни последствия. Има ли конкретен идеолог на тази, бих я е нарекал дори бутафория за влиянието на руската култура и за значението и за християнството, ценностите и така нататък, нещата, които са толкова вече преекспонирани и са добили корено различни конотации от това, което са. Има ли човек, който стои за този план? Това има нещо много да хора, които през годините са допрямени. Аз не съм специалист нали, по история и по Русия, но а през годините има много хора, които са работили върху тази идея и непрекъснато тя е надграждана и развивана. За да стигнем в съвременния свят, прим един Александър Дугин, нали, който е така се сочи за един такъв идеолог който проповядва подобен начин, и, нали, подобна а, възприятие за Русия като някакъв специфичен фактор, който не е европейски, между другото, и че прави връзката между Европа и Азия. Така че има нали, през годините, като се върнете още от времето на, Римска, се, на Руската империя, разбира се, по времето на Съветския съюз няма. Там няма малко по, по друга форма този руски национализъм. За това, че всъщност, Точно това се замислих. Да? По време на Съветския съюз, разбира се, комунистическата идеология изравнява всички. Така че това е нещо, за поради което остава, как да кажа, underground в съветското общество, защото то противоречи на официалната идеология. По този начин бива преследвано, както всички други неща, които противоречат на официалната а, съветска идеология. Но можем да кажем, че някъде при 80-те години всъщност това все повече започва да набира сила вътре в Руската федерация, за това, че ние сме специфични, за това, че ние сме като култура, нали все пак, руската култура остава в а, световната история. Сме по-добри от другите, затова както как стигаме до момента, в който тя, другите не ни трябва, ние тук 70 години, образно казано, ги носим на гърба си, да си се отделят от нас, ние тук си имаме всичко, култура, богатство природни, можем да живеем много по-добре без тях. Байде да кажем няколко думи за събитията в Украина. На мен ми се струва, че има е известно забавене на развитието там и можем ли въобще да я наречем в момента ситуацията патова, в голямата си част е патова, въпреки че виждаме много такъв бавен напредък на руските войски по отношение на завладяването на нова територия в Украина. На практика тя е патова, особено това ще се проличи сега, когато започне да пристига отново американската помощ в Украина. Аз искам по-скоро да се върна към началото на този конфликт, защото това, което в България нарочно е насаждано и разпространявано, е свързано с това. Виждате и те, украинците там на Майдана, те там убиваха руснаци и така нататък. Uh, всъщност всичко започна тогава, когато 2013 година, всъщност той процесът започна uh, по-рано, 2013 година, в крайна сметка uh, беше резултат на дълги преговори между Европейския съюз и Украина uh, беше подготвено едно споразумение за подписване. чисто економическо. Нямаше НАТО, нямаше абсолютно нищо, тъй като не обвинението, е че понеже Украина искала да бъде в НАТО, искала да там да се превърне в нападател на Съюз срещу Русия, затова Русия била принудена Виждате ли, да нападна не, как, Украина. Тя, но си, винаги е принудена да напада другите. Не. не знам защо така се получава. <сък> Та, трябваше да бъде подписано едно такова съофатно търговско-економическо споразумение между Европейския съюз и Украина, което обаче означаваше, че. Тази тенденция, този процес, рано или късно ще доведе до все повече а, Украина да стане част от Европейския съюз, разбира се, някой в бъдещето евентуални член на Европейския съюз, което никак не се е хареса на Русия, Ох, защото Русия си е смяташе, ами че това не може да бъде отделна, независима, суверенна държава. И тогава, лятото на 2013 година, тъй като това трябваше да се случи в есента, Русия започна да оказва економически натиск върху Украина. Намитниците започнаха да бъдат спирани украински стоки, тъй като огромната част от търговията на Украина всъщност беше с Русия, нали, следвайки това, което е било по времето на съюз. Включително отбранителната промишленост на Украина работеше на практика в полза на Русия. Та да митниците започнаха да бъдат спирани украински стоки, с всички сме ги чували тези а, така аргументи, че видите, там имало някакъв проблем нали, с а, а, санитарните стандарти и всякакви други неща. А, започна, нали, така да се прокрадва, нали, да бъде намеквано, че ще бъде спряна природния газ, че ще бъде продаван на по-висока цена и колкото повече приближаваше на цената и когато трябваше да бъде сключено това споразумение, този натиск толкова повече се засилваше. В крайна сметка тогавашният руски президент Виктор Янукович Реши. Разбира се, е, лише, украински. Освен, извинявам се, да, украински, да. освен, нали, тоягата по този начин, опита да се въздейства срещу Украина, от другата страна вървяха офертите. Нали, ще ви продаваме по-ефтино газ от пазарната цена, ще ви дадем заеми, за да си върнете ага. а, парите, които, а, нали, трябва да изплащате към Международния валтен фонд, Световната банка и така нататък. Тоест, разбира се, освен публичните оферми, можем да бъдем почти сигурни, че има и така частни оферти, не нали колко ще получите, ако всъщност не подпишете това споразумение. Така, крайна сметка, Виктор Янакович. Няколко дни преди церемонията, когато трябваше да бъде подписано това споразумение, каза, каза това споразумение не отговаря на интересите на Украина Ой, и ние няма да го подпишем. И оттам тръгна целият този майдан. А, което е първо абсурдно, защото това споразумение е работено, то е няколко хиляди страници, е, беше работено няколко години от украинска и от страна на Европейския съюз. Нали? Много ясно украинците се договаряли за всичко, което е било разписано в него. И това, разбира се, предизвика масов шок в украинското общество и в тези части от украинското общество, които виждаха по този начин бъдещето на Украина, към присъединяване към Европейския съюз, нали, задържаване на връзките с Европейския съюз. А, и в едно общество, в което нали, имахме подобно разделение, други нали, продължаваха да живеят нали, с спомена за Съветския съюз и с техните економически, политически и културни връзки с нали, Русия след това, всъщност това доведе до много тежък разлом. А, това, което се случи на Майдана, всъщност беше продължението на това протеста, че не може в последния момент, след като няколко години Виктор Янакович беше нали, говорил за това как ние ще задълбочим отношенията с Европейския съюз, ще подпишем това споразумение, това ще отръжи благоприятно на екоринската бабничко, економика. Бавничко, ще много... пътувате повече към, нали, и по-свободно към Европа в последствие, нали, евентуално да се присъедините. И им казвате, не, няма да се случи. Забравете за това. Отиваме и нали, всъщност ще сключим сделка с Русия. Тя ще ни даде еди колко си, не си спомням вече 4 милиарда, мисля, че им обеща а... Да им отпусне заем, плюс нали, следващите 10 години да им продава природния газ на много по-ниска цена, отколкото е пазарната. И разбира се, тази част от украинското общество не беше никак доволна. А, между другото, и тук обвиненията за това, че тезата на Русия, че това е някакъв преврат. Това е все едно също да кажем, че 97 година протестите, които бяха в България, са били в преврат. Нали, беше свалено на управление, което беше загубило доверието на една голяма част от украинското общество. При това нали, той използва насилие за потушаването на тези протести. И още нещо, което между другото така, се пропуска в цялата тази теза, която се разказва. Всъщност протестите минаха. В крайна сметка украинското общество приема, че нали, в някакъв смисъл ще се върви в тази насока и към, може всеки да провери в интернет, към декември месец, особено там към коледа, като наближи, протестите почти изчезнаха. И тогава, необяснимо защо, всъщност то си има обяснение, Виктор Янкович и неговата партия внесоха едно предложение в парламента, че всички, които са участвали в, в протестите, всъщност срещу тях може да бъде възбудено наказателно преследване. Всъщност това дойде под натиска на Владимир Путин и Русия. Защо? Защото руският президент видя опасен прецедент. Общество, граждани, които се бунтуват срещу властта и настояват за някакви права. Не може това да остане без последица. Не може руският народ да има такъв пример, как ти може да се бунтува срещу властта. Кой си позволява да се бунтува срещу царя? Това не, не влиза в нито една руска класическа доктрина. И тогава всъщност имахме януари месец ново възпоменяване на протеста, защото всъщност означаваше затягане на, и ограничаване на гранските свободи. И оттам нещата вече излезнаха извън контрол, включително стигайки се до бягството на Янукович и анексирането на Крим. И още нещо да кажа, само за тези, които а, не знаят. Първо, Крим беше автономна република в рамките на Украина, т.е. разполагаше с значителни правомощия в определени сфери, така че нали, там, че това Украина била издевателство срещу а, руското население там, доста, доста невярно, меко казано. И на второ място, по отношение на НАТО, когато Янукович дойде на власт 2010 година, беше прият закон за това, че Украина ще бъде неутрална страна, няма да се стреми да членува в нито една военна организация. Този закон беше отменен едва края на 2014 година, т.е. когато Русия вече беше отдавна анексирала Крим. Така че идеята, че ще да има някакво присъединяване на Украина към НАТО, също е абсолютно Мисля, невярно. че те разбрах. Да. Добре. Ам... Сега много се тръби за възможността Украина да стане част от Европейски съюз, НАТО в разбира се някакъв последен, а, последвал стадий на двустранните отношения към днешна дата това колко е възможно. Тоест не утре да дойда в, в НАТО, но какво трябва да се случи за да се прогресира в тази посока. Може би да приключи тотално войната. Това е... Официалната позиция на страните членки на НАТО, която беше прията през миналата година в Вилниус на срещата на върха на НАТО, че всъщност Украина ще стане гаранцията, че Украина ще стане член на НАТО, но това трябва да се случи при подходящите условия. Обикновено за това се разбира прекратяване на военния конфликт, което между другото пък е една от а, така, позициите на Русия, защо всъщност тя ще се опитва непрекъснато този конфликт по някаква форма да съществува, защото. До тогава, докато има този конфликт, това всъщност предотвратява руската страна си мисли, че Украина може да бъде присъединена към НАТО. Между другото, в, а, в самите страни членки на НАТО има отделни страни членки, които развиват теорията, че военния конфликт не трябва да бъде пречка за присъединяването на НАТО, тъй като според тях именно присъединяването на Украина към НАТО а, всъщност е нещото, което в крайна сметка може да помогне този конфликт да приключи, тъй като опасността от задействането на член 5. Той най-вероятно ще приключи за 2 часа, ако се да. случи това. В отношение Само на европейските на НАТО и Русия, да. А, не трябва да подценяваме, между другото, руската армия. Руската армия, макар и тръгвайки от така много лошо състояние, се учи. Не, не, трябва да, да смятаме, понеже Русия в, а, така, претърпя тежки поражения особено след първата година на конфликта. Това разбира се, се отрази много тежко на нея, но въпреки това руската армия се учи и в момента тя така, става все по-добра. Това е едното и второ, на второ място разбира се... Те много пари изливат там също. А, да. Не отива <сък> държавния бюджет за гражданите, а за И второто нещо, което е действия. важно, Колкото и нали да е зле представяща се една армия, тя трупа боен опит. Реален боен опит. Нещо, което останалите европейски армии всъщност не притежават. Ние имаме като боен опит това, което имахме срещу борбата срещу тероризма, но то е съвсем различно. А, всъщност другата най-подготвена в това отношение армия в момента, която ще имаме и за в бъдеще, е украинската. Нали? Тя ще бъде изключително ценен актив, ако бъде на страната на Европа, и какво има реална армия. Та по отношение на Европейския съюз, там също, както знаете, беше взето решение за започване на преговори, така че очакваме всеки момент да бъде изработена тази преговорна рамка и в крайна сметка да започне преговорния процес. Кога ще приключи, разбира се, преговорите с Европейския съюз са нещо, което Добре, а аз се чудя, продължава дълго време. Да, украинската страна и конкретно управлението в Украина не може ли да приеме, че може да продължи своя европейски път, европейско развитие и интеграция, но да кажем без две зони, такава в източна Украина, които са вече така или иначе а, целите под подвъзде... Боже, мили. Които са окупирани ми, от руската страна. Думата. Да, точно така, окупирани от руската страна и са се водили реални военни действия. Там и образно казано не е останало нищо. Принципно може и когато нали, някой отвън, който този военен конфликт дори когато не, не е подкрепено но си ено, този конфликт носи негативи от гледна точка приема на неговата економика, защото за много държави всъщност през това минава проблема за този конфликт. Нали, те казват това решено решение. Ма нека нали, да седнем и да го решим тук. Вече ще им дадем тези територии. Все пак това остава за Украина. Тя ще стане част от Европейския съюз, от НАТО и при конфликта да приключи. Нали, няколко са проблемите. Първият е, нали, че всъщност, как се казва, на чуж гръб и стото яги са малки. Защото ако Поставим въпроса така. Ми, добре, защо в България, ако някой не ни окупира някаква територия да му кажем. Няма да воюваме, ето ви е тази територия, ние тук не си имаме една останала. Дори в държави, които въобще не говорим за такъв тип проблеми, като на Каталуния, на Испания, виждате какво се случва. Никой не, не оставя така просто своя територия на някой друг не. Не може да кажеш, но, не, не, съгласен съм. Съгласен а, няма а, така политическа сила, която би поела такъв риск и въобще би била, била, била подкрепена за такива действия. На второ място, каква е гаранцията, че утре Русия няма да поиска още? Кой може да види тази гаранция? Гаранцията е, че Украина ще бъде в НАТО и в Европейския съюз и могат да направят, ако ще е някакъв жив плет там от 12 да. метра нагоре, някаква НАТОвска стена и хората си живеят спокойно на запад от нея, на изток да се оправят. Ами, за съжаление, не, не, е, толкова, не е толкова лесно, защото, както казах, ако допуснем и се връщаме там в началото, където започнахме този разговор. Ако допуснем авторитарни режими в тяхното очи да изглеждаме слаби, те разбират само от сила. И те са готови допълнително отново и отново да ескалират, да играят два банка, рискувайки и разчитайки на това, че ние сме рационални от една страна, а от друга страна, че нашите общества не искат да си развалят добрия начин на живот и няма да тръгнат да воюват с тях. Е, хубаво, въпросът е, че аз наистина не виждам този конфликт, как ще приключи. Тоест, то задължително трябва да приключи с победа на едната страна. А сега, да, но тук е вече спорното дефиниция какво разбираме под победа. А, много хора, тези, които всъщност настояват за тази теза, нали, че трябва да намерим начин да приключим възможно най-бързо този конфликт, разбират обикновено като победа, нали, едва ли не окрайна във военно отношение да разгроми Русия и тя да капитулира. Значи никой, поне аз не съм чел някой, който така, подкрепя Украина да деформулира от такава теза. Никой не говори за разгромна на Русия и за нейната капитулация. това, което е най-оптимистичното, нали, което обикновено се разбира като победа за украинската страна, е руските войски да бъдат изтласкани от територията на Украина до официално признатите граници. Тоест, Украина няма да продължи войната отвъд нейните граници, такива каквито и ги имаме международни признати от 1991 година. А, това е, е нали, едната най-оптимистичната дефиниция за победа. Другата дефиниция за победа е всъщност Русия да бъде а, принудена да седне на масата на преговорите. При това, разбира се, тя да присъства на тази на масата преговори не от позицията на силата. Тоест .е. да осъзнава ясно, че тя губи този конфликт, т.е. може да загуби тези територии, които към момента а, е окупирала и че няма ресурсите всъщност да спре подобно настъпление и това би е принудо да седне на масата на преговори и да каже, вижте какво, нали, ние сме готови примерно да задържим ето това, но вие да получите еди какво си. Аз обаче въобще не съм оптимист, че войната ще бъде с хубав завършък за и третото Украина. третото нещо, което нали, бих искал да спомена за край на този военен конфликт и който според мен е по-вероятен, че тази война ще продължи не знам колко дълго, за съжаление, не виждам скоро нейния край. И всъщност, по-скоро ще наблюдаваме нещо, което често се е случвало исторически на Руската империя. Тя ще рухне вътрешно. Но от това ще отнеме време. Тоест, Украина във военно отношение няма, няма да, да победи Русия, но поради а, вътрешни политически проблеми в а, Русия, независимо дали това е смъртта на руския президент Владимир Путин, дали е неговото сваляне, някакъв тип, такъв смут, който ще има в руската държава, всъщност тя ще се фокусира обратно навътре към а, това, което се случва на нейната територия и по този начин всъщност Украина ще може да постигне своята цел. Да. Чисто числово, какво е разпределението на руската армия в Украина и на отбранителните сили? Uh, според така, последните информации, които тук последния месец се появиха, в момента на територията на Украина има около 450-470 хиляди uh, руски войници, плюс около 35-40 хиляди от uh, руската гвардия. От другата Каква страна. Е Руската гвардия. Това а... са елитни части. Или... Не, не, те, са, те са бяха Бразейц. създадени. Всъщност, а, Руската гвардия беше създадена всъщност да пази режима на Владимир Путин. Тя принципно е насочена навътре, да потиска размирици, протести, такъв тип неща, но тя е разположена на територията на окупираните територията от Украина, всъщност за да поддържа така, мира и спокойствието, докато войската воюва. Okay. Те поддържат труда, Но са така по-силно въоръжени, отколкото обикновената полиция. Нали? това е. Ясно тяхната разлика, нали, се разбира се, не с боен опит. От украинска страна тя не обявявала официално своите военнослужащи. Още от началото на войната така, това, което беше обявено като предценки, между 800 000 и 1 милион украинци са а, нали, мобилизирани за този воен конфликт. Разбира се, тук имаме през целият този период дадени жертви, нали, ранени, не само убитите, всъщност значи... каква част от тези хора всъщност са реално на, на фронта. Така, че се смята в момента, че а, Русия превъзхожда чисто на фронта, когато се погледнат въоръжените сили, а, че, а, превъзхожда украинската страна. Различните оценки нали, говорят, нали, между 3, 5, 7 пъти и повече. Чакай, чакай, ти казваш мобилизирани 800 000 и 1 милион. Да. От украинска страна. Да. А от другата страна имаме 450. В момента, които са там. И 470, между 450. И по моите изчисления, украинците са двойно за собствената си да, държава. Но, а, както казах, тези не са разположени всичките на фронтовата линия, защото една част от тези мобилизирани прямо покриват границата с Беларус. Оф, вярно. Друга част все пак служат като логистика. Нали? Тези, Тоест, обикновено, между другото, също един пример, а, понеже нямам такава информация за Украина по, по отношение с Американски щати, обикновено за един воящ човек, войник на фронта, имате 4 човека логистика, които осигуряват на този воюващ боеприпаси, храна, а, гориво, всичко, което му е, дрехи никоето не е необходимо. А логистиката от Русия. Между другото, страна... логистиката в крайна сметка е провалила много големи пълководци, не включително Наполеон. Да. А, логистиката в случая на руската армия идва от страната Русия. Да, тя... От територията на Русия. Тя има не е в милиони крайна... милион триста, нали, иска да направи своите въоръжени сили, милиони петстотин. Така че, нали, тя разполага с демографски по-голям ресурс. Между другото, това е един от аргументите на много хора. Виждате ли, няма смисъл малка Украина демографски срещу нали, много по-голяма Руси, тя може да воюва до безкрайна, нали, има хора, което принципно е вярно като аргумент, но едно е потенциал, друго е да може да вомилиза за този потенциал, както говорихме в началото. Путин не е Сталин. Сталин, който си е позволял, колкото хора трябва, че ги хвърлиме на фронта, няма проблем, все пак Путин не е Сталин и Самия факт, че той, както видяхме, направи само една официална мобилизация, от тогава не се позволява да прави втора, показва, че това носи изключително големи рискови. И се търсят всякакви други възможности да бъдат привлечени хора в руската армия, но не е това да става с официална мобилизация, защото, както как, това може да доведе до онзи ефект, преди малко, за който споменах, вътрешни сатресения, които в крайна сметка да доведат до падането на режима и всъщност обръщането на, на шансовете от гледна точка на Русия да спечели този конфликт, въпреки своите ресурси. Да, доколкото знам, заплащанията са много сериозни за руски Да, това е, това е нещо, което всъщност Русия успя да измисли като формула, как доброволно да привлича хора, защото в много големи части от руската територия, защото между другото, още нещо в България като казват Русия, хората си представят а, Москва, Санкт-Петро и как, е там всичко е. Няма никакъв ефект от санкциите, всичко е толкова хубаво, лъскаво и така нататък. Значи Москва не е Русия, както и София не е България. Не, а, даже там разликата е да, още по-голяма. Много по-големи. От тази гледна точка, в много а, части на Русия, всъщност ти за 6 месеца, има такива сметки, които са правени, за 6 месеца служики в армията, може да изкараш толкова пари, колкото изкараш за цял живот, работейки в тези географски региони, някаква средностатистическа работа. Колко пари им дават? А, ми говори се за около от 3 до 5 хиляди долара. На месец. На месец? Да. Това е като... като някакво успешно IT в България. като, да. като имате в преди, в И някои руски региони всъщност заплатите по-малко от 1000 долара на месец. Те по принцип си наблягат на кампании за търсене на войници в покрайните но... на Русия, предполагам. Ами да, за където това. стандарта на живота ни са, където това ще проработи, но това от друга страна, между другото, започва да генерира недоволство в тези региони, защото всъщност отиват да воюват неетническите етническите руснаци, както казахме, някакви други етнически групи, и всъщност те носят тежеста на тази война. И в някои региони това все повече, така да кажем, започва да бъде усещано от съответното население, че биват използвани за пореден път. От Русия като пушечно месо. Да, и като връщат ковчези, хората се усещат просто, че има нещо не наред. Направи ми впечатление един тик-ток, в който видях как всичко в Русия си е както си е преди войната, на ниво стоки, нали, като влезеш в Мола. Всичките вериги все още присъстват, но те влизат от трети страни и в момента са просто ребрандирани. Така да се каже. Нелегален е в внос. Да, да. И включително магазини с iPhone. Просто магазинът няма, да се казва а, Apple, ами по някакъв друг начин. Все едно е някаква куча марка. Да. Всъщност не. И ми стана много любопитно, че реално погледнато, наистина хората в големите руски градове, как могат да усетят, че водят война? Икономически тя също не се е ли възстанови? А, трудно можем да кажем, че се е възстановила. Успя да закрепи изпадането на работа. Економически растеж постигна миналата година, но той се дължи основно на увеличаване на производството на въоръжение и техника. Не, че нещо друго се е случило в економиката, но в същото време, примерно, имахме инфлация от около 8%. За миналата 2023 година рубората спадна с около 25%. А, лихвата на Централната банка, основния лихвен процент е 16%. При България, България по-нисък от 4%. Тоест, нека да го проведем на зрителите. Ако искаш да си купиш а, жилище в Москва и жилищният ти кредит няма да бъде с 3% лихва на година, както е тук, а с 16%. Ами с повече, защото това е банката, която отпуска на другите банки, а нали, те ще трябва да си калкулират още малко печалба, а още точно така, така да. че ще стане поне 17%. Ли, ще стане и, и по-нагоре. Да, а, така че не знам доколко това може да значи, че имате една от проспериращите економика, защото ако сравняваме просто такива макроекономически показатели, които ни се прехвърлят, нека да кажем, че примерно миналата година Украина отбележи около 5% растеж, а нейните златно-валутни резерви са на исторически максимум, не колкото и да звучи парадоксално. Така че, ако гледаме през тази призма, Украина дори отбеляза по-висок растеж. Икономически растеж имат от 5%, да, така около 5%. Ли? Процента, за че той е нашия е по-малък. Но това е другия феномен. Колкото сте по-развита страна, всъщност, толкова е по малки економическия стрес, защото всъщност не може да направите голям напредък. Пък, а. ако. Нали имахте през първата година спад на украинската економика с около 35-40% заради войната. Нали да. възстановяването е в по-бързи темпове, но няма значение. Нали, ако гледаме просто показателят, то е 3-5 срещу 5. Украина винаги ми е била много интересна страна. Аз самият не съм бил там, но винаги съм се чудил какво е общото в а, двете общества чисто економически как стоим, не живеем ли поне малко по-добре от тях. Имаше някакви репортажи по български медии, където показваха а, след военни градове как изглеждат. Еми, те са по-добре асфалтирани от нещата тук. Е, сега, разбира се, от гледна точка на такъв тип неща, може да се случва. Това е въпрос на ефективност на администрация, не на стандартна живот, защото има държави, нали, които мерени през брутен вътрешен продукт на глава от населението, също инфраструктурата изглежда по-добре, пътищата не са с дупки като нашите и така нататък. Така че не трябва ли нали, да гледаме отделни компоненти? В крайна сметка, стандарта на живот дори преди военния конфликт в Украина беше по-нисък от този, колкото е в България. Между другото, ето последните данни, които имаме от тази година, които излезнаха на Евростат българите са достигнали 64% от средното ниво на стандарта на живот на, в рамките на Европейския съюз. Да, за съжаление на последно място сме ние. Това е България. Но тук нещо друго, което между другото може би ще знам много хора. На предпоследното място е Гърция. Охо, Румъния ги е задминал. Да, Румъния за съжаление е задмина за тези почти 20 години членство в Европейския съюз и нас. А помним Ако ли си, спомняте, да, ние не искахме тогава, искаха не да ни здравят, защото те ни дърпат назад и така нататък. Сега, за съжаление, те са Или по Или по-скоро, за гледе, съжаление, да. не за тях, а за съжаление на нас говоря, разбира се, които не опозотворяваме тези възможности, които получаваме в рамките на Европейския съюз. Безспорно. А помниш ли процента, който е бил в началото, т.е. какъв процент от нашите от средноевропейския доход са били нашите. 2000-та година е било малко над 20. Ето това е много ценно да го отбележим. Както виждате, че... за 20 години, малко повече, за 25 години, да го кажем, за четвърт век, той се отруил. И ние наваксваме, а при И се чувстваме се, но винаги усещането в българското общество, че живеем по-зле. Ето става все по-зле, все по-зле, все по-зле. Между другото, това е феномена, който в началото малко споменах за информационните технологии, за достъпа до информация, за това, че всъщност нещо, което и ние в България, не и останалия свят го прави, тези, които са по-малко развити от нас. Тези технологии ти дават информация, те ти дават знания, всички положителни неща, които можем да кажем, но от друга страна ти дават възможност да се сравняваш с целия останал свят и да, и да откриеш, правики това сравнение, всъщност колко по-зле живееш от ти от някой друг, защото ти, примерно, имаш един апартамент, нали, живееш приблизително добре, изведнъж гледаш обаче там по телевизията, той има апартамент с пет спални, с един басейн, с джакузи, отвън паркира от три коли и си каже, е, аз съм беден човек, нали? Да, това... много е важно наистина с кого се сравняваме при нас. Моментът идва от това, че просто сме последни в Европейския съюз. И според мен това отежнява цялата ситуация. Ами за да не бъдем последни, нека да направим така, че институциите ни да работят по-ефективно. Защото виждаме една Гърция, която е член от 1981 година и която първо три пъти през миналото десетилетие трябваше да бъде спасена от фалит от Европейския съюз. И както виждаме, нейният жизнен стандарт в резултати на тази криза е, че тя е преди нас, въпреки че. Да, и гледах е по-рано член на Европейския съюз. Гледах една графика за а, каква част от външния дълг е. Тоест, втората. .е. Чакай, чакай, чакай. Въз. Точно така. А, външния дълг, каква част от брутния вътрешен продукт? Някакът Правилно. 170%, ли го да. да на второ място е че Италия с около 130%. Гърците няколко. са първи, ние сме а, финансово много. Ние сме стабилни. на второ или на второ място. Мисля, че сме като съотношение дълг-брута вътрешен продукт с около 23%. И и да, и аз това не мога да си го обясня, защото това им се позволява на гърците по този начин, защото утре пак ще изпаднат в несъстоятелност, пак някой ще трябва да ги спасява. А, да кажем първо две неща. А, това, че имаш в дълг не означава винаги нещо добро, защото зависи този дълг как си го направи. Тоест, .е. ако се инвестира от тези пари умно в инфраструктура, в образование населението, в повишаване на такива способности, които ще дадат икономическо предимство пред всички останали, този дълг всъщност след това ще бъде изплатен от економиката. Примерно държавата, която много хора не знаят, понеже тук връщайки се на САЩ, като основния виновник, как САЩ, е, сега всеки момент ще фалира, виждате ли техния дълг вече е малко над 100% от брутния вътрешен продукт. Държавата, която е с най-голям дълг в света, като процент от брутния е вътрешен сащи? продукт, не, не е САЩ. Е, Япония. Япония. Да, 200- почти 200% а, от брутния вътрешен продукт. А, Някой мисля, да е чул е за Япония, че има проблем с дълга. Не, защото всъщност пазарите оценяват дали тази държава има способността да изплаща този дълг, докато пазара преценява, че вашата економика е достатъчно силна и може да изплаща този дълг, както видите, няма никакъв проблем, колко е този дълг спрямо брутния ви бъдещ продукт. Той може да ви бъде и 50%, ако пазара оцени, че вашата економика не може да изплаща този дълг, да. Така ще вледате в същата ситуация като Гърция. Може ли б, така че също... тези абсолютни данни не трябва винаги да се гледат и ниският дълг не винаги е нещо позитивно. Както как зависи в какво сте го инвестирали. Гълците го направиха нали, по друг начин. Те го инвестираха в 13-та пенсия, в 15-та заплата, такъв неща, които бързо бяха изконсумирани, без по никакъв начин да предизвикат позитивен ефект за тяхната економика. Т.е. парите бяха изхарчени, економиката не може да изплаща. Споменавайки САЩ, може ли наистина това нещо да фалира? Теоретически може. Няма да ли фалира. да се срути целия свят и всичко? Ще се срути, тъй като те са много тясно обвързани. Това, което нали, дава предимство на Съединените американски щати, е, че те имат нещо, което никой друг няма. И това е законно могат да печатат долари. Тоест .е. от тази гледна точка, разбира се, знаем печатането на пари, ражда инфлация и така нататък, ще има катастрофален проблем, но чисто теоретически... САЩ може да напечатат колкото пари са им нужни, за да изплатят този дълг. Нали, както както казах, това ще има катастрофален ефект както върху американското общество, така и нали, върху останалия свят, защото американската економика през долара, който е все още международната валута, всъщност ще пренесе тези ефекти навсякъде по света. А те могат ли да го направят без другите държави да не го разберат? Е, няма как. Нали, това така да ли? се случи, тези данни се следят и е пределно ясно. А, затова, между другото, всички гледат какво прави Американската централна банка, нали, когато Вин, вдига не. лихвите, когато сваля лихвите, защото това, тези решения, макар и мислени през национална призма има в ефекти върху цели останал свят. Да кажем, вдигането сега както беше, за да се стабилизира а, инфлацията и да бъде свалена, вдигането на лихвата, но по света, но за Централната банка на САЩ нали, е проблематично за много държави, които имайки дългове в долари, това означава, че всъщност тези дългове стават по-големи. По, -големи. по -големи. Нали, вноските ти това може да доведе до економическа криза в тези държави. Така че ето нали, най-простия механизъм, по който това се отразява. Но лихвите е хубаво да кажем, че те се вдигат както за дългове, така и за недългове. И, и за депозити. И за депозити, а... и за дългове. Не се дигват с еднаква скорост. Както видяхме, лихвите Европейската централна банка ги вдигне на рекордно високи ниво, откакто е въведено еврото като официална валута, българските банки не забелязваме да са дигнали лихвите по депозите. Все още мисля, че са в, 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 в размер на нула точка. Не знам колко. Да, да. А, така че банките, естествено като едни корпорации, които преследват печалбата, всъщност колкото могат ще извлечат полза от тази ситуация, всъщност давайки скъпо кредити, а пък парите, които вие си държите при вас, давайки минимална лихва печалба от тях. Всъщност, говоряки и за долара, сега се замислям, че много говорещи глави в българското интернет пространство, които са тотални евроскептици, ясно нали, с какви други убеждения, някакси умело прокарват тезата, ти остави евро, дай да се държим за долара. Колко е всъщност това адекватно, легитимно и въобще можем ли да го коментираме като някакъв път на развитие на българската валута, когато ние и към ден днешен сме вързани с еврото? Принципно може. Въпросът е, че когато всъщност основният ви търговски партньор използва тази валута в случая в еврото, е много по-добре всъщност вие да сте вързани към него, защото а, допъл... намалявате допълнителни рискове, които иначе биха могли да възникнат. Между другото, когато ставаше въпрос да се обвърже или нали да бъде въведен валутния борт и да се обвърже българския лев с някаква валута, всъщност тогава имаше доста сериозен дебат това дали да бъде германската марка или долара. И, нали, както казах, има аргументи в двете насоки. В крайна сметка беше взето решение да бъде германската марка. Пък не, тя после, когато се появи еврото, беше да. привързана към еврото. Затова всъщност нали, при нас е еврото. И в този смисъл, в някакъв смисъл, ние ползваме еврото в момента чисто. Говоряки за този дебат и колко е страшно, ако дойде еврото, нали какво се случва. Вече си го има. Да, ние през валутния борт на практика ползваме еврото, макар че използваме различно изглеждащи парични знаци. А, тогава беше проведен този дебат и както казах, един от аргументите, който може би в най-голяма степен наделя беше, че всъщност след като вие ще си обвързвате икономически, а и политически с тази общност, е най-добре да ползвате нейната валута, а не валута на друга общност, в нали, случая на САЩ, тъй като имате много по малък контрол върху решенията, които се вземат. Все пак, ние ако влезнем включително в еврозоната, български представител ще има в борда на Европейската централна банка, който гласува, прямо каква да бъде лихвата на Европейската централна банка. И тук, между другото, още нещо, което а, така сериозно се наслага в българското общество, как в рамките на Европейския съюз големите държави, видите, те винаги решават всичко. Ние тук няма смисъл на нали, какво мислим. Един пример в това отношение се сещам. Германия, откакто Европейската централна банка в резултат на финансовата и економическа криза, която започна 2008 година и намали лихвите до нулеви и други свали на отрицателни, т.е. банките трябваше да плащат пари на Европейската централна банка, че държат средства в тях, германският представител винаги беше против тази политика, Германия беше изключително против тази политика, но в крайна сметка Европейската централна банка държа лихвите ниски до почти нулеви нива, толкова дълго, колкото сметна необходими, въпреки несъгласието на германския представител, който нали, винаги гласуваше против тези мерки, настояваше лихвания процент да бъде вдигнат. Германия е най-голямата економика в Европа. Така че нали, тази теда, че в рамките на Европейския съюз големите държави винаги налагат своите интереси, също както виждаме, не е вярно. Интересно ми е това с валутите много. В случая с рублата, тя вързана ли е някъде? Тя, не, тя няма с... валутен борт. Нали тази, тази мощна, силна валута на тази голяма държава да се, това е унизително. Да ако те бяха вързани към долара, щеше ще ли толкова рублата да пада? А... И всъщност, когато имате подобен, нали, не съм економист, не съм специалист в тази сфера, просто от неща, които съм чел, за да имам все пак обща представа, нали, гледайки и следейки системата на международното отношение, всъщност, когато вашата валута е привързана към някоя друга валута, както им при нас валутния волн, валут, всъщност трябва да поддържате определен резерв от тази валута. Ако поради някакви економически обстоятелства имате висока инфлация или други проблеми, <към> Вашата валута започва да се обесценява, това означава, че трябва да компенсирате. Ако не успявате всъщност да компенсирате този процес, просто се разкачва. Нали, на практика пазарите го правят. Може вие да доброволно да не искате а, разкачването на тази валута. Тоест, появява се черен пазар, на който вие си имате там някакъв официален курс, който е фиксиран, но никой не търгува на този пазар, защото всъщност обменяте нереал, нереални суми. Нали, вашата валута, примерно, е фиксирана едно към две за един долар, давате две единици от вашата валута. Само, че ако има някакви економически проблеми и реално пазара ви казва, че вече трябва да се търгува на 10, на 20, никой не търгува на официалния курс. А къде е позицията на китайския юан в международното положение? Китай се опитва да, нали, да, да, замени долара и еврото като основна валута или да се превърне в сериозен техен конкурент. Нали, много, които разбира се подкрепят Русия и руската политика всъщност се надяват на това. Нали? Включително руският президент говори за дедоларизация на, на руската О, не бей, че като се сетя за опита им за обща валута с БРИКС, как се провали а, направо. А, а, ми, това беше, нали, как да кажа, фишек, който беше хвърлен. Ние виждаме в рамките на Европейския съюз, където имате огромно ниво на интеграция, нали, и политическо, и особено в финансовата и в економическата сфера, колко трудно си и противоречия нали, имат за поддържането на тази вода. Какво говорим за държави, които нямат нищо общо помежду си и политически и економически да се създадат обща Различните краища на света. И често пъти са, между тях има сериозни противоречия. Нали, между Индия и Китай има военни сблъсъци по границата. Какво а, говорим човек, нали, за, за нещо друго? Да, Връщайки се на това, което коментирахме, <към> а, все още нали, това е много далечен път да се случва. Да, влиянието на долара в системата на международните отношения намалява, но един пример за последните 30 години е намалял с около 15%. Тоест, .е. ако в края на студената война долара се е използва в 75% от международната търговия, в момента е около 60%. Така че доста нещо има да се случи. Освен това, за да се случи, всъщност трябва да убедите целия останал свят, че валутата, която той ще премине, първо е достатъчно като количество. Просто като обем да имате толкова пари, защото говорим тук за трилиони. Не? Очевидно трябва да напечатате толкова много пари, а пък ако го печатате, неестествено, както казахме, това ще доведе до Точно, да. На второ място, така че чисто количествения, ако щете, елемент го има. На второ място, тази, а, останалите трябва да, да имат доверието, че тази валута е свободно. Т.е. .е. на всяко едно място по света можеш да отидеш и да си купиш или да продължиш тази валута, която държиш. Китайския юан не е такъв. Китай не позволява свободна търговия а, на своята валута. И на трето място, тя трябва да е надежна от гледна точка на това, че пазар определя нейната цена. Китай също не е в такъв случай, тъй като там комунистическата партия определя на каква цена се продава китайския юан. Това означава, че всъщност ако решите да използвате тази валута, изцяло се доверявате на Китай, китайската комунистическа партия, кога се съгласи, дали се съгласи да ви продаде и съответно обратно да изкупи вашата валута. Между другото имаше такъв проблем с Русия и той продължава в някакъв смисъл да съществува, защото Русия реши да обърне своите активи, купувайки китайски юани. После оказа обаче, че не може да ги използва толкова лесно тези юани защото китайската страна налага различни ограничения и другото както как по отношение на, на валутата, нали? всеки един момент китайската държава може да реши, че нещо е в нейно щърп или съответно изгода по отношение на валутния курс и да каже отутре валутния курс просто ето такъв, защото ние така решихме, защото това се обосновава с някаква економическа лойка. Не мисля, че някой е готов при тази ситуация да възприеме Йоанна като... Волота, да. да, и във последен въпрос ще ти задам, защото е, за мен това е нещо много любопитно, което се случва в момента в света. И това е, че лека по лека виждаме залеза на една суперсила, каквато е САЩ, и показването на две нови такива на небосвода. Китай и Индия. Според теб, коя е новата суперсила в света? Разбира се, тук не говорим за нещо, което ще се случи в близките, поне по мое мнение, 10, 15, 20 или дори 30 както години. Както говорихме, това са процеси. Да. А, не мисли, Но чисто че демографски в... виждаме да. накъде отива света, нали? САЩ Инди... няма вечно да е първи. САЩ. Като прогнозите сила. са, че запазват своята трета или четвърто място веднага след Китай, Индия и след като, нали, Нигерия. До, Нигерия, да, до 2050 по-скоро са дените. Нали, да. След това вече стават доста условни, но дори за по-дълги периоди. Там разбира се фактор е не толкова ръждаемостта, колкото емиграцията говоря за САЩ. Е, че между другото, както знаете, Индия изпревари през миналата година Китай като най-голямата държава. До това, което исках да кажа, че не мисля в... Този бъде свят, който навлизаме и който ни очаква, ще имаме суперсила, такива каквито имахме в предходните десетилетия, тъй като имаме дифузия на силата по различни направления, както по демография, така и като економика, така и като технологии. Ето виждате един Иран, който нали, десетилетия е подложен на санкции, всъщност произведе военни технологии, които държава като Русия, която смята себе си за суперсила, нали, трябва да използва. Така че в бъдещия свят няма да имаме такива суперсили. В някои отношения държави ще бъдат по-силни, в други отношения други държави ще бъдат по-силни. И според мен тук изключително важно е кой какви съюзници ще има. И това е голямото предимство, ако го мислим нали, през Съединените Американски щати, че никоя друга държава в света не разполага с а, такъв набор от съюзници, каквито Съединените Американски щати в различните географски точки на света. Нито Русия, нито Китай, а, нито Индия към момента, а, но очевидно, нали, говори конкретно за Китай и Индия, там ще наблюдаваме така доста сериозна динамика. Надяваме се тази динамика и това съравнование между тези две държави, всъщност да не следват това, което сме наблюдавали в Европа. Нали, да, то да премине така мирната си фаза и да има някаква конфронтация значителна между тях. А иначе, говоряки за отстъпването на Съединените американски щати от системата на международните отношения и радостта, която и в България тук води до някои хора, нека да им кажа следното. А, САЩ си имат а, своите грешки, те не са безгрешни. Има много неща, за които да бъдат укорявани, но трябва да бъдем сигурни, че ние живеем по-добре в този свят, в който лидер са Съединените американски щати, отколкото и да е всеки друг свят, в който лидер ще бъде някоя друга държава. Хвърли бомбата. Защото Тога ме разкостиха в Защото тази друга държава ще е носител, говорики нали за тези, които виждаме потенциално, които споменахме Китай, Индия е носител на различна цивилизация, на различен цивилизационен код. И да има един пример, който дам, за да стане ясно. Ние тук в Европа мога да се за много неща, да, нали, да си противоречим. Образно казано, дали едно ядене трябва да се яде с вилица или с лъжица. Обаче, в западната цивилизация това е нещата, които ползваме да се храним. Нали, това е общо разбиране. Дали ще го ядем с вилица или лъжица, тук може да се спори много. Или как об, да е таратор. Об, обаче, ако отидем, нали, Китай стане тази водеща държава или Индия, там вече става въпрос за съвсем различни неща. Разборъщ неща, които бъде, не са да. част от нашето разбиране как трябва да м живеем които са твърде различни, различен културен и цивилизационен код. Много добре го почти бих казал, Иво. Много ти благодаря за това гостуване. Разбира благодаря се, ако имаш поканата. нещо, което да допълниш, винаги можеш да го направиш. Подвинаги визирам сега. Ами не се сещам. Не се сещаш. Супер. Аз ще се сетя примерно след няколко дни и ще викна пак да си го кажеш. Скъпи приятели, това беше пореден епизод от поредицата. Едно на едно поговорихме си за хибридната война в България. Войната, разбира се, и в Украина на руската Империя, както и за много сериозни международни процеси и въобще за нашата българска сигурност. Ако това, което гледате, ви харесва, може да цъкнете един абонамент на канала Чефо, една камбанка и да подкрепите финансово канала, защото това, което правим, изисква време, усилия, нерви и сериозен, понякога дори къртовски труд. Револют, PayPal, YouTube Thanks. Както и да влезете в Клуб Лъв, всичко го имате в а, линкове, в описанието на видеото. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Смисъл има. Чао!